Ма само в мене се... Бай, вижте какъв си недоносеник плати, бе! Ма това не значи, че има даш на някакви пари в мен, ще ме убиеш. Кой да купи има да пари, бе? Да, да знам. Ще те смажа. Ще те смажа. Ще те смажа, да знаеш. Ще ти побъркам живота. Ще ти побъркам живота, бе, ти познаваш ли бе кой съм аз, бе? Ще ти побъркам живота, бе! Недоносеник! Тая глава празна, бе, недоносеник! И какво то празна, не И празна, бе! Да се види майка какъв буклук а родила! Не дай му удре, бе! Какво, бе? Аз не съм, Женце, бе! Ще те убия, бе! махни, бе! Махни, бе! Ще те убия! Ще махни, бе, човек! Ще те убия, бе! Дай го и ти! Така, бе, си не ме по-края. Ай, мълчи, да ми махни, бе, трябва! Махни, бе! Ще си мълча! Дай го! Ма що ще му удре? Аз ми мълча, видиш! Не мълчиш, бе! Мъж! Мъж такъв! Лайда! Махни, бе! Махни, бе, лайда! Кажа ти, лъти, ще те убия тука! Ще те убия, лъти! Ти господаря да бира, виж само каза вижда.